Здравейте, потребители на YouTube, аз съм NightGame. Сега снимаме клип на Minecraft 1.7.2 в един сервер. Казва се Snapcraft. Не знам дали е нов. И аз сега влезнах. В спална в епизодото може да е малко, не знам защо. Иначе ми е голям. Най-много 60 FPS. Какво яко изглежда. Това е спална. Кажете хай на YouTube. Това ми е скина. Ето. С този скин ще играем. Това, като влезнете, те айтеми ви дават. Май след излезнете вече е PvP. Може би. Той май иска да се бием. Да, да се сейфват, всичките неща се сейфват. Да, той иска май да се бием. Айде малко да се бием. Няма го да бия сега. Снимам клип. Да, остава яко, ама сега трябва да покажем варпът и другите. Споко няма да те убия. О, да. Окей. Ще ме бия, ама... Какво? Да. Да. Дам нещата. Фиките? Да, титул. Кой го бихам? Аха, късата. Седемата. Там димич. Стартер. Да, сега... Това е спална. Там има нещо затворено за известно време. Да, понякога може да ме лаги, не знам защо, но ще се оправи. Фроги. Кажи. Той май каза. Варп. Един в един ще показвам. Трябва да се чакате 3 секунди. О, бре, ще ме бига, бре. Казах, бре. Не ви казах. Да, оправи съм. Типо. Няма да си ги облича. Сега отиваме на Варп. Банка. Фроги. Кажи хай. Не знам дали казвам, но пак да... Нали? 5 лева да е. Warp Enchant. Sky. Да, това е енчанта. Значи Warp Enchant може да се енчант неща, например тоя, но аз моя енчант някакво да няма. Мога. Оставам. Да. Нещо пратно. Отиваме на Warp Event. Това е любимите ми варпове, защото има много яки евенти. Не знам в този сервер дали има, просто нов съм. Може да съм ютубър. Може да съм просто геймер. Да, в Enderchest нищо няма. Получавате VIP, ако поканите 5 човека в Snapcraft. Да, пак ми почна, но ще се оправи. Ако имате с този лак, просто ми кажете.
Просто ми кажете и ще видим. Ако не мога да го правя, няма да снимам просто. Да, това е бедока. Може да ми младно кирка. Я. Мога да чупа даймонд. И ако идвам пак, то пък е вендо. Не казвайте. Хайде да ги събирам. Отиваме на варп Недър. Не знам дали ще му лаги. Може би. Или... Но, не мога. О май гад. Ще го бия ли? Ще го бия ли? Не! Не, нищо. Много се силна, ама как? Да, това беше от мен. Надявам да се харесате по тема. Абонете се, лайкнете. Аз бях прав. Night Games и да, чао!